Здравейте хора и добре дошли в днешното видео на Brawl Stars. В днешното видео нямам право да стрелям, но имам право да си използвам гаджетите, Star Power-ите и да се движа. Надявам се да стане интересно видео, да ви хареса. И ако искате да правя още такива видеа за някакви челенджи, пишете ми коментар, лайквайте и ако може се абонирайте. Ще играем на Dual Showdown, защото просто на другите модове е невъзможно, така да кажа, без да стреляш на някой да покери, но нали. Добре, може би тук ще игра с Анджело, защото мога да се движа по вода и без да стрелям мога да се кария някъде тук, което е готино. И да, можех и но просто много не я харесвам като герой. Но иначе може. Ходите даже слаби хората. Окчайте, че забравих, че не мога да се стрелям. Моля те, вземи кутийки. Маля, ще умра. Не. Вижте, има 4 кутийки, искам да ги взема. Толкова лесен за убиване. И не мога да просто да го стрелям. Това е толкова стръмно. Добре, аз фактически трябва само да бягам. Опа, хванаха ме. Мале. Ще събрала 5 пара кило. Играя срещу ботове, но ме пречи да ме убият, щом не мога да стрелям. Защо кемпиш? Добре, нашата кемпи явно. Също така, скоро обмислям да направя видео за топ 5 съвети в Brawl Stars, които да ви помогнат да станете евентуално по-добри. Така че надявам се да ви харесват идеите за видеята ми, които правя. И също така, скоро ще правя клуб на Brawl Stars. Скоро ще го направя, за да събера малко повече аудитория, за да съм сигурен, че ще влизат хора в клуба. Така че отново може да се абонират. Ще умря. Добре. Мале хора, много ми е странно да не мога да си използвам атака. Представете си, ако не бях играл срещу ботове, това ще да е невъзможно. Не невъзможно. Пак казвам, ако има някой човек, който да те кери. Аз съм долу. Нищо. Те се сбиха поне. Това ще е много труден челендж, смисъл. Добре, поне сме втори, yes. Нашето няма как да я изкери. Или... Добре. Тук станах първи. Някак си. Тази иска плеер гейм, макар че въобще не й помагах. Интересно. Хора, изчакайте да видя и... Но макар че въобще не ми се игра си, но може би ще разнообразявам героите, с които да играя. Айде ще пробвам. Добре. Което и е добре до някъде за мене и е зле, че фактически няма да имам... В смисъл няма да е толкова интересно. Но... Да. Опа! Примо дойде. Здравей, Примо. Нали знаеш, че мога да стрелям? Не. Готиното виж, че мога да си минавам през вода. Хора, мога да направя видео, което да кача 1000 копии на герой, но въобще не мога да стрелям с този герой. Опа! Добре, бе. Тук